Ще бъда кратък, както винаги. Една година е много и малко. В нашия случай смятам, че направихме страшно много за тази година, чието първи рожден ден празнуваме. Надявам се нещата да продължат по същия начин, просто да си останем едно огромно, сплотено, весело семейство, да се виждаме само по хубави поводи и да ставаме все повече и повече. Честит рожден ден на клуба, рождения ден на форума мина, но сега празнуваме рождения ден на клуба. Честит първи рожден ден, торта по-късно, разбира се. Сега ви казвам на здраве, добре дошли на новодошлите и нека да се веселим, както само ние си знаем. На здраве! След тази хубави думи за здраве, една хубава веселба и нека я почнем както по традиция с едно хубаво, весело българско хоро. Каним ви, заповядайте да открием тази вечер, заповядайте на хорото.